Как? Този път най-сетне се получи, като не го правих 30. Здравейте, хора! Чакай малко. Стига не ви взимай бясъка. Здрасти! Здравей! Добре, това е Мак Бъни Дей. Добре, дошли се в нашото коледно шоу. Нищо не се чува така. Аз съм Маги. Бъни Дей. Аз съм Стъни. Аз съм Маги. И това е първият ни клип. Но повече ме наричат Стъни Дуни. Не, никой не те нарича така. Някой да. Това има предвид, че съм миличка. Като зайчица. Добре, днес ще си говорим какво да подарите на Коледа за вашите любими хора. Какво да облечете на този як празник. Почваме от какво да облечете за вашия любим празник. Разбира се, да дойде по-бързо тази Коледа, че въобще не ми се случило след 2 седмици. 2 седмици трябва да чакаме до човек, да мисля, че приятно. Една седмица вече мина, още една. Добре, сега аз нося едно сладко костюмче, може да си изберете. Чакайте сега да. Добре. Най-добре не дейте да го таковате толкова тънко, както магата. Това не е коледно! Ей, по-внимателно. Знаеш колко часове съм долу и потници? Добре. Това е по-скоро есенно. Там надолу. Това е по-скоро есенно. Аз избирам някакво такова като е лече, някаква блузка, предпочитам бяла и едни дънки с гутуши. Знам, че малко странно изглежда така, но... Аз ли да идвам? Добре, чупката. Ай! Добре, така. Ай, шапката е да предпочитаме. Подай ми якото. Гледай ли буташ? Не ми какво да направя. Значи, футбол ли ме нарече? Сега видим с камера. Добре, Значи, на вашите хора може да подарите снежно кълбо с блясък. На миналия клип магато го чупил в непохват. Да, беше с вода, а сега е така. Това е много рядка болест. Много рядка болест, която се нарича кръстовалени ръце и по-накратко, която се нарича ние слушайте. Я видя ли? Снежно кълбо, което магата им счупи. Така, може да им подарите сладък половин и блестяща карта. Знаме, че що си гологлава? Не съм гологлава, бе. Къде ти е шапката? Аз си тръгнах без шапка. Той да дойде долу и да прибира веднага. Така. И може да им подарите телефон, както на мен ще ми Ти прибирай сам! Танцо, ягодни! И довиждане от нас. Мак Бъни Дей.